И тогава Неси се видя за пръв път сред ледените води на океана, толкова сини и плътни, колкото не е дори небето в най-студените зимни дни, в най-ясните утрини. Всичко трептеше от студа. Водата изкреше като наелектризирана. Над цялата тая малка ледена вселена се носеше нежен звън, сякаш се докосваха едва-едва замръзващите връхчета на вълните. Той бе влязал в този невероятен свят внезапно и ненадейно, сякаш бе прекрачил друго съществуване. И все пак не беше ни най-малко учуден, гледаше спокойно безкрайната си непустош, по-живо от всичко, което бяха виждали досега очите му. Беше съвсем сам върху парчето лед, за което още не знаеше, че се нарича айсберг. По-бяло от крилете на птиците, които прелитаха безшумно в ледената синева на небето. Лежеше там ленив и отпуснат и гледаше слънцето. Да, наистина гледаше слънцето, колкото и да блестеше то малко и кръгло сред пустошта. Струваше му се, че се родил тъй и тъй ще се слее някога с вечността. Нямаше нужда от никого и от нищо, ни отвън, ни отвътре. Той е празен свят, син и бял, му беше съвсем достатъчен. И птиците му бяха съвсем достатъчни. Умът му, неговият ум, най-невероятното, което притежаваше, си почиваше лениво и спокойно. Не чуваше вече и той едва доловим механичен шум, изряден, точен, великолепно смазан, който ден и нощен бръмчеше в жестоката кутия на черепа. И точно тогава се появиха китовете. Бяха три. Мъжкият плуваше малко напред, могъщ и величествен, с лъскава кожа, която изглеждаше почти черна в кипналата вода. Женските го следваха от разстояние, близко една до друга. Всяко тяхно движение сякаш излъчваше сигурност и покорство. Но и трите плуваха много мощно, гмуркаха се в силната вода, която след това ги отхвърляше еластично от себе си. На мекия блясък на слънцето най-напред се появяваха главите им сред тонове вода, която за мигновение се задържаше на плоските им отсуни. После изведнъж се разсипваше по гърбовете им, вече не вода, а истински водопад от кристали. Но шум не се чуваше, не, никакъв шум, макар да плуваха с такава сила. Само нежният звън на вълните звучеше в ушите му, може би не само в самите уши, а някъде дълбоко в самия него. Да, те не правиха нищо друго, просто плуваха. Все така мощно се гмуркаха и извитаха от водата, която се разсипваше по лъскавите им кърпове. Гмуркаха се и извитаха, това бе всичко. Но сега Неси ги гледаше с някакво огромно напрежение, с усещане за нещо небивало и слабоносно. Не можеше да откъсне очите си от тях. Просто нямаше сили. Дори не се опита да прецени какво всъщност се бе случило. Откъде идваше то? Какво означаваше? Просто мълчеше и гледаше. След това отново прекрачи в реалния свят. И изведнъж се оказа, че в собственото си смешно детско легло, което отдавна му бе станало късо и тясно. Беше рано утро. През отворените крила на прозореца нахлуваше хладина. Навън трещяха с колелата и ресорите си трамваи и автобуси. Той познат шум, който едва чуваше, се носеше на целия град и заглушаваше всичко друго. Той трепна и се озърна. Всички вещи бяха по местата си. Гретката бе съвсем обикновена, делнична и спокойна. Неси бе едва 3 годишен, когато за пръв път видя китовете. Не знаеше дали е сънувал или е преживял някакво нелепо видение. Разбира се, тая дума му бе известна, но той бе убеден, че зад нея се крие някой от дежурните човешки глупости и измишльотини. Тогава сън? Не, никога при живота си не бе сънувал. И той спеше като всички други хора, но при него това бе съвсем различно. Просто затваряше очи и изчезваше в небитието. Време?
Никакво време. Когато се събуждаше, имаше чувството, че са изминали само мигове. По тези въпроси той няколко пъти бе говорил с лекарите и психолозите, които се грижиха за него. От тях той бе разбрал, че сънищата са нещо объркано и нереално, а логично по същина деформирано като образ, най-често неприятно като преживяване. Бяха му казали, че е някаква смесица от преживени неща или поне от неща, които реално са съществували в будното човешко съзнание. Бяха му обяснили, че в основата на най-невероятния сън лежи все пак някаква истина, някакъв помисъл, може би, смесен с картините на живота. Днес е бе много щастлив, че не сънува. Това му се виждаше прекалено човешко и противно. Но сега днес и се чувстваше смутен, като никога при живота си. Това, което бе видял, приличаше на всичко, освен на сън. Преди всичко то бе невероятно истинско и красиво. То съвсем точно съвпадаше с някаква възможна действителност, логично като действие, напълно реално като време. Китовете бяха истински китове, макар че никога при живота си не бе виждал това животно. И все пак бе сигурен, че изглежда точно така, в това нито за миг не се съмняваше. Тогава откъде бе изникнал така внезапно той е с нищо непредизвикан образ? Кой знае, може би е гледал като бебе някакъв филм по цветната телевизия, който след това е забравил. Но как така забравил, като никога нищо не забравяше? И не си продължаваше да лежи в тясното детско легло, небето все повече светлееше, в железния тропот все по-често се смесваха острите истерични писъци на спирачките. Чувстваше се тревожен. И се чувстваше тревожен не от самия сън или от глупавото видение, а от това, че беше безпомощен да проникне в същината му. При обикновените хора там, където не достига знанието, помагат интуицията или инстинктът. Но той инстинкти нямаше. Ако имаше поне сенчица от инстинкт, може би щеше да усети дълбоко в себе си, че това е само началото на неговата страшна и нечовешка съдба. Неси не беше киборг или някакъв друг изкуствено създаден организъм, както човек може да си помисли. Тия, които виждат добре в хората и бъдещето, знаят, че това никога няма да се случи. Дори ако човечеството се изправи внезапно пред някоя неочаквано и невъзвратима биологична гибел, то пак няма да създаде свое изкуствено продължение, свое човекоподобие, изградено върху други принципи. То ще знае вече истината за своята същност. И ще изчезне в небитието, както ще се изчезнали преди него мравките, майските бръмбари, лалугерите и гърмящите змии. Не си бе човек, като всички други, от плът и кръв, създаден и роден от хора. Колкото да изглежда странно, никой не може нищо да открие, нито да прозре истинските причини за тия отклонения от нормата, както предпазливо се изразяваха неговите наблюдатели. Тук науката просто се отказва от себе си и от всичките си претенции. Хората и досега все още се лутат в догадки и мистификации за всичко, което се нарича душевен живот. Всеки читател, който намери в себе си търпение и кураж да прочете до край тая доста мрачна история, ще разбере поне, че претенциите на епохата надали отговарят на нейната същност. Родителите на Неси бяха най-обикновени хора. Е, не точно стандартни, но все пак обикновени. Може би заниманията им бяха малко по-особени. Това бе всичко. Майката на Неси, Корнелия, свиреше на лира. Както известно, той инструмент с нищо не впечатлява съвременния човек. Той просто се учудва, че такива инструменти все още се мотаят и с някои демонизирани оркестри. Тя самата приличаше на лира с извития си гръбнак и изтънчени, елегантни крайници. Косата й бе пепелява. Лицето й можеше да мине за хубаво,
ако не беше толкова обезцветен. По природа бе много тих, дори унесена, почти не се занимаваше с домакински работи. Бащата на Неси, Алекси Алексов, бе старши научен сътрудник в Института за радиоактивни изотопи. Хората твърдяха, че няма по-кокалест човек от него на този свят. А навярно би бил и най-косматият, ако не се бръснеше по два пъти на ден. Беше много амбициозен в работата си, но амбициите му, за съжаление, доста надхвърляха скромните му възможности. Но иначе всички бяха съгласни, че е добър и честен човек, неспособен на долни постъпки. Алекси беше много влюбен в жена си. Той переше, той готвеше, той поддържаше къщата. Не може да се каже, че това нещо бе обикновено, но и световно чудо не беше. Те се бяха оженили твърде късно и дълго време нямаха деца. Алекси не успя да я заведе на някой добър специалист. Тя беше толкова свенлива, че не смеше да се покаже пред мъжа си, та камо ли пред непознат човек. Изтече доста време, докато тя веднъж се облегна на гърдите му с лек руменец на бледото си лице. Алекси, изглежда, че съм забременяла. Той толкова се зарадва, че даже се изплаши. Сега, разбира се, трябваше обязателно да отиде на лекар, да провери дали чудото наистина се случи. Той точно така се изрази. Чудото. И беше прав, разбира се. Нищо в природата не беше по-велико и по-загадъчно от човешкото зачатие. В него тя сякаш бе вложила върховете си възможности. Защото създаваше не просто живот, създаваше нещо много повече. В това Алекси сам се увери, когато Неси се появи на бял свят. Но сега той само измърмори простичко. Е, утре ще те заведа на лекар. Не, не, възкликна тя толкова енергично, колкото позволяваше нейният меланхоличен глас. При лекарка, мила. Какъв смисъл, Алекси? Той без това ще си пролечи. Но минаха 3 месеца и нищо не пролича. Изглеждаше, че се излъгала. Но след още 3 месеца тя отново каза. Алекси, този път наистина съм забременяла. Да, този път тя не се бе излъгала. Както навярно не се бе излъгала и първия път. След няколко месеца вече ясно и пролича. Детето в нея растеше и растеше. Непрекъснато най-дряваше. Корнелия вече не приличаше на лира, а на контрабас. Толкова се бе увеличил обемът й. След няколко месеца тя едва ходеше. Беше толкова засрамена от вида си, че изобщо престана да излиза от къщи. Алекси сериозно се разтревожи, но беше без помощта. Тя лежеше унило, лицето й ставаше все по-отпуснато и апатично, все по-обречено, сякаш щеше да расте тъй до безкрайност. Минах още няколко месеца, тя вече едва ставаше от леглото си. Лежеше завита в леко памучно одеяло, коремът се извисяваше под него като хълм или по-точно като тепе, толкова безстръмен и обемист. Все така енергично отказваше да приеме какъвто и да е лекар. Алекси не разбираше, че всъщност е права. Какво можеше да й помогне сега лекар? Освен да й предскаже, че ще роди хипопотамче. Никога не разбраха колко време го е носила. Може би 10 месеца. Може би повече от година. Най-сетне дойде някакъв известен професор, дълго време оглежда и опитва корема й, лицето му ставаше все по-загрижено и озадачено. Корнелия съвсем бе примряла. Устните й бяха побелели от притеснение. Професорът се разходи мрачно из стаята, после хвърли презрителен поглед към Алекси и каза. Детето е едно и в съвсем нормално положение. Тогава какво ви тревожи? Попита Алекси предпазливо. Как какво? Неговият обем, теглото му. Може ли културни хора да бъдат толкова невежи? Особено пък вие, научен работник. Да оставите детето да се охрани в нея като прасе. Нужни са били разходки, труд, движение.
Сега това го знае всяка селянка. Алекси гузно мълчеше. Като излязоха вън, професорът загрижено каза: Страхувам се, че това дете няма да се роди нормално. Как да се роди? Ще разцепи жена ви като с брадва. Изминаха още 2 месеца. 2 трагични и страшни месеца, както ги преживя самият Алекси. Професорите съвсем се разтревожиха, всяка седмица свикваха по един консулт, губеха се догадки. Бебето отдавна бе преминало всички срокове за своето раждане, но все още бе живо и жизнено в нея. Изглежда, че му харесваше там да си живее спокойно и несмущаващо на чужда сметка, не проявяваше никакво желание да се появи на белия свят. Корнелия съвсем отпадна. Само погледът ѝ се промени. Не беше вече ни унил, ни отчаян. Изпълни се внезапно с някаква лъчезарност, сякаш се готвеше да роди не обикновено дете, а месия. Но как да роди, като не чувстваше в себе си никакви родилни болки, никакви напани, а през последните дни като че ли и никакво движение? Едва тогава прибраха Корнелия в родилния дом и заявиха на Алекси, че ако бебето не напусне до 2 дни доброволно своята майка, ще го извадя с цезарово сечение. Колкото и да бе загрижен и оплашен, Алекси веднага се съгласи. Като научи новината, Корнелия тихо каза: А може би не трябва да се роди, Алекси? Що не иска? Много ме интересува какво иска. Важното е да избавим теб от това чудовище. Тъй стана. Извадиха Неси от корема на майка му. Когато най-сетне хирургът го втигна в ръцете си, всички в операционната се оплещиха. В никакъв случай не приличаше на новородено бебе. По-скоро на израсло момче, вече готово да проходи. Хирургът го пресна силно отзад, за да възстанови рефлекса за дишане. Неси навяжно намери тая постъпка най-малко за невъзпитана, защото се обърна и го погледна очудено с ясните си очи. Лицето, което видя, макар и обърнато, му се стори несимпатично и арогантно. Той се опита да му отвърне с някаква рогатня, но за негово собствено очудено от устата му излетя нещо, което може да мине и за крясък на павиан. Все пак това съвсем задоволи лекаря. Готово, каза доволно той. Служете го на кантар. Докато сестрата го мереше, всички се натрупаха наоколо. Дори не можеха да си поемат дъха от изненадата. 8 кг и 120 грам, обади се смайната сестра. Днес и все тъй лежеше по гръб върху зобраното студено желязо над теглилката. Излъчваше го чувството, че е виждал и друг път това. Не хората, разбира се, за хората той знаеше. Сега гледаше с затаен дъх белите им престилки, по-точно кървавите петна по тях. Той е ярък, силен и вкусен цвят, който сякаш усещаше със стомаха си. Тогава изведнъж осъзна, че е гладен. Истински, човешки гладен. С устата си, а не с жалкото си пъпно черво, което толкова месеци се бе убивало около него. Но и той път вместо сносна фраза от устата му отново се изтръгна писклив лай. Майче ни проговори нещо, обади се един от асистентите. Хирургът приближи със своята едра тромова походка. Лицето му ставаше все по-озадачено и недоволно. Това не е човек, измърмори той под носа си. Това е нещо сбъркано. Напротив, чудесно бебе! Възкрихна обидено сестрата. Тя беше права, разбира се. Нито в този дом, нито в кой да е родинен дом по света не се бе раждало до сега по-красиво бебе. Или все едно по-красиво момче. Както известно, бебетата се появяват на света мораво-червени, сбръчкани като спечени ябълки, несъразмерни, с криви, уродливи крачета, с белезникви пръщчета, като гъбясали от влагата на майчината отрова. Неси беше каймачено бял, строен, с ясен поглед на големите си сини очи, с чело на мъдрец. Но и старият професор беше прав.
Въпреки своето физическо съвършенство, от момчето сякаш се излъчваше нещо нечовешко, неестествено, почти уродливо, каквото впечатление, впрочем, създава и голата целоидна кукла със своята идеална съразмерност и с изцъкнете си ясни немигащи очи. И въобще, жените в операционната харесаха Неси много повече от мъжете, които се чувстваха едва ли не провокирани. Грабнаха Неси, скъпаха го, грижливо го повиха певешки пелени. Между тях някак неестествено стърчеше едрата му философска глава, очите му продължаваха да изучават обстановката. В края на краищата тия смахнати двуноги, които майче се наричат хора, няма ли да му дадат да хапне нещо? Само на майка му не можеха да го покажат, защото още не бе дошла в състояние. Но хирургът беше сигурен, че блестящо се бе справил с тая необикновена операция, така че отиде спокоен при бащата, който го чакаше в собствения му кабинет. Щом го видя, Алекси нервно подскочи на стола си. Изглеждаше настръхнал, като изплашен до смърт от рак. Само за тия два часа брадата му бе порасла с половин сантиметър. Как е, Корнелия? Едва не гракна той с пресъкналото си гърло. Бъди спокоен, напълно вред. А момчето? Защо мислиш, че е момче? Запиташе го вито хирурга. Ами, при тия размери? Да, наистина е момче. И то не какво да е. И хирургът спокойно и търпеливо разказа на Алекси какъв необикновен син му се бе родил. Тук-то говореше, очите на Алекси някак особено заблестяха, нещо едва ли не фанатично се появи в погледа му. А, мога ли да го видя? Запита той с притаен дъх. Разбира се, само обличи престилката. И професорът заведе бащата при неговия първороден син. Кокалест и космат, той се надвеси като горила над него. Лицето му бе много напрегнато, дишаше някако честено на пресеколки. И професорът го гледаше озадачено. Нима от такъв баща можеше да произлезе толкова неочакван шедьовър. Това му се виждаше и неестествено, и неморално. И постепенно лицето на Алекси умекна. В погледа му се появи някакво тихо тържество. Ето това е, каза най-сетне той. Нещо в тона му подсказваше, че очаквал да види точно тая гледка. В никакъв случай не нещо друго. Какво е? Погледна го бързо хирургът. Нима не разбираш? Нова човешка мутация. Може би първата след милиони години. Хирургът мълчеше скептично. Не вярва, отвърна той. По-скоро някакъв непонятен инцидент. А нима мутацията не инцидент? Не съм съвсем сигурен. Не вярваш на Дарвин? Погледна го Алекси смаян. Ех, не до край. Той път малко раздразнено се обиди хирургът. Мутациите съвсем не са така слепи и разнопосочни, както се струва на някои. В тях има някакво качествено натрупване. И въпреки всичко някаква насоченост, предварително детерминирана от условията и качеството на материала. Алекси едва доуби му трепна. А може би си прав, каза той. Защо момчето се роди красавец, а не някакъв изрод, както можеше да се очаква? Но хирургът, като че ли не дочу неговите последни думи. Или просто не им обърна внимание. Двамата мълчаливо се върнаха в кабинета. И там продължиха да мълчат, всеки заед със собствените си объркани мисли. Старото уморено лице на професора, по-скоро лице на кон, от тия дето ги убиват, нали? Постепенно се разведри, по него се появи някакво облегчение. А може би си прав, каза той. Може би наистина се е получила мутация. Сега вече съм сигурен, че момчето е престояло в майка си повече от година. И може би изобщо нямаше да се роди, ако не го бяхме извадили природително. А по принцип това означава дълбоки нарушения в неговия наследствен код. Или с другите ми мутация. Рязка промяна във вътрешната структура на някой ген.
Точно така, възкликна възбудено Алекси. И сега може би ние съхраняваме нещо по-ценно от всички съкровища на света. Може би съхраняваме един нов Адам. Алекси мълчеше пребледнял, погледът му под гъстите вежди блестеше като някакъв азиатски дервиш. И все пак на каква основа, продължаваше да разсъждава гласно хирургът. Край на краищата на този свят нищо не е съвсем случайно. А нима не разбираш, погледна го странно Алекси. Какво да разбирам? Помисли си къде работя? Професорът много добре знаеше къде работи той смахнат старши научен сътрудник, но в първия миг не успя да направи връзката. Вместо него Алекси се обади възбудено. Работя там с някои много редки радиоактивни изотопи. Обикновено без никакви предпазни мерки. Количествата са много малки, радиацията нищожна. И все пак, знаеш ли, природа е това. Какво знаем за нейните истински движещи сили? Да, ясно, каза професорът с облегчение. Това все пак е някакво обяснение. Той явно се развесели. Дали до сега не е подозирал, че това е някаква ложа шега на дявола или на Бога? Все едно. Нещо неочаквано, надчовешко, необяснимо. Детето му се бе видяло прекалено съвършено, за да бъде просто една игра на природата. Но сам той не бе ли казал, че мутациите не са така слепи, както изглеждат на пръв поглед? А как ще го кръстиш? Запита той. Анастас! Що за име наистина? Анастас значи възкръснал. Възкръснал като феникс от корема на майката. Така момчето получи името си, а по-късно започнаха да го наричат за по-кратко Неси.